Добре. Докторе, аз предлагам да започваме. Какво ще кажете? Добре. Готови сме на линия. Здравейте на всички, които сте се записали. Здравейте, скъпи участници. Предполагам, те първо ще се включват още хора, понеже имаме наистина много записали се за този вебинар. Както ви написах и в мейлите, които сте получили, ние ще имаме и запис от него. Така че на всички ваши приятели или роднини, които не са могли да се включат в вебинара, те ще могат да го гледат и да ни изпратят допълнително въпросите и аз ще се постарая да получат отговори на всичко, което ги вълнува във връзка с здравословното отслабване. Нека преди да започнем реално вебинара, да се представя и да ви кажа какво може да очаквате от днешната среща. Аз се казвам Боряна Герасимова и съм създател на Регена. Нашата мисия като организация е да помагаме на хората да се грижат за здравето си активно, по най-ефективния и информиран начин. Аз искрено вярвам, че най-добрият начин ние да запазим, подобрим или възстановим здравето си е този, който е създаден лично за нас. Затова сферата, в която работим и услугите, които предлагаме, са доказано работещи решения, сферата на персонализираната медицина. Ние работим с генетични изследвания, консултации, режими, които са изготвени от експерти, за да може човек да получи възможно най-добрата полза по пъти към индивидуалните си здравни цели. Реално решенията, които ние предлагаме, те помагат да се постигне по-бързо положителна промяна за здравото и външния вид, защото се пресява през всичките възможни хранителни и спортни режими, лечебни протоколи и насоки за превенция и заболявания, които по принцип не работят ефективно за хората. Във връзка с днешната ни тема, която е за тегло и за диети, ние решихме да направим с разкошната ни доктор Паскалева, защото тя миналата година подобри изключително много нейната квалификация. Тя е един от първите нутригенетици и диетолози в България, които имат и двете специалности. И тя имаше изумителни успехи с теглото на нейни пациенти, т.е. хора, които буквално близо десетилетия са се борили напред-назад, нагоре, надолу и не са могли да постигат резултати. Доктор Паскалева с лепота успя да им помогне да постигна тези резултати. И това за мен беше изумително, наистина. И затова реших, че всъщност тя може би е най-подходящия човек, с който да започна годината и който да говори на тази тема. Реално, всеки един от нас, предполагам, на моменти е решил, че е време да рестартира живота си под някаква форма или да рестартира грижата за тялото си, за живото си, за здравето си. Първото нещо, към което ние най-често посягаме в началото на новата година е точно обещанията. Ето тази година аз ще вляза в форма, нещо отслабна, аз ще си подобря физическото представяне, аз ще си променя живота. И много често ние се хвърляме в тези цели и с изключителен замах, с изключителен устрем. Но както съм убедена, че много от вас са усещали, много бързо ние се отказваме след това, защото ни става трудно, ние не срещаме подкрепа. Или целите, които са ни поставили, просто не работят, защото не са ефективни за нас, не са персонализирани. Когато ние работим с теглото си, когато ние го контролираме, много често ние прибягваме към радикални диети или нещо, което сме намерили, което сме видели, че работи при някой друг, прилагаме на себе си. Реално много често това нещо, за съжаление, въпреки че ни помага да свалим много килограми, започва да вреди на тялото ни, на здравето ни. След това връщаме качените килограми обратно. Ние с този вебинар с доктор Паскалева целиме да ви покажем посока на един път, който е наистина индивидуален, който дава много по-големи резултати, по-лесно, защото това е път, който е персонализиран за всеки един човек индивидуално. Няма да се лъжим, няма магична пръчка, която да ни махне 10, 20, 30 кг от теглото, но има подходи, които са много по-щадящи за нас и са много по-трайни. И доктор Паскалева сега ще ви разкаже за един от тях. И преди да ви предам думата, съответно, искам да ви кажа, че ние ще имаме още вебинари през годината с доктор Паскалева, така че запишете се за нашите вебинари, много ще се радвам да ви дадем повече информация. И така, скъпа доктор Паскалева, подавам ви топката, за да ни разкажете как да се грижим за теглото си по здравословен и ефективен начин, съобразен с нашия геном. Благодаря, Боби, след тези прекрасни думи. Наистина,
Да, знаеш, че се занимавам с диетика и хранене вече повече от 20 години и през кабинета са минали пациенти с различни казуси и проблеми, къде по-задълбочени, къде и по-леки за решаване. И слава Богу сме се справили, но това е един дълъг път, който вървиме ръка за ръка специалистите и пациентите, които са. Разбира се, че в началото на годината винаги се задаваме тези въпроси и мисля, че този вебинар, благодаря за поканата наистина, да споделя своя опит и да разкрия няколко прости семпли, изпълними стъпки, с които наистина да започнем от днес. И така, че в края на моята презентация ще ви дам и няколко съвета, с които да стартирате. Сега само да споделя презентацията. Боби, ще те помоля само за достъп отново, защото няма как трябва. Докторе, би трябвало да ви е даден достъп. Дали може пак да проверите? Не трябва наново, Боби, да го винаги се получава така. Супер, добре. Чакайте нещо. Валери. Да, трябваше да стартираме от начало. Благодаря ви отново за включването. Разбрахте, че нашата тема е основно как да се избавиме от няколко покачени през последните празнични дни килограми. Разбира се, познавайки тялото си, познавайки навиците си и най-вече познавайки гените си и генната си предразположеност. Това не е труден процес, би могъл да се случи, стига да си дадем ясно мотивация и ясно да изградиме стратегията и пътя, който трябва да извървиме. Това, което искам да обърна внимание, че не трябва да бъде драстичен, никога не трябва да се прибягва до една или друга крайна диета. И аз за това винаги казвам, че трябва да премахваме килограмите без усилия, без стрес за организма, защото само тогава това се случва трайно, безвъзвратно във времето и дава положителни за качеството на живот резултати. Нормално, да, всеки през тези дни си задава въпросите как да рестартирам годината, как да се... сега похапнахме толкова много празници, толкова много трапези трябваше да споделяме с близки хора и виждаш ли това се отрази не само на фигурата ни, но и на самочувствието ни и на ежедневните ни натоварености, дори ако щете, защото винаги едни килограми в една, покачени килограми в една или друга степен водят до намаляване, един стрес за организма и една промяна в качеството и начина на живот. Ето защо обръщам внимание, винаги когато получиме, има един или такъв момент, както бяха сега дългите празнични дни и трапези, качили ли сме едни килограми, веднага и бързо трябва да ги махнем, защото с времето те се натрупват и става едно лавинообразно покачване. Затова и ще започна този вебинар с един случай, който искам да споделя. Избрах този случай как да свалиме килограми и то 30 килограма с лекота. След което ще се спра на няколко ключови момента, а именно какви са нашите гени и как да можем да ги разпознаваме и да ги разчитаме като такива, за да може съобразно това да изгради, да вземеме решение за правилния режим на хранене. И разбира се, в края на вебинара ще ви дам няколко 7 лесни стъпки, които са изпълними и можете веднага, щом приключиме, да започнете да ги прилагате. Ще да оставиме време и за въпроси и отговори. Можете по време на цялото изложение да ги задавате в нашия чат.
Избрах да споделя този случай с вас, защото не, това не е най-драстичният случай, далеч по... имала съм и други случаи с далеч по-големи свалени количества цифри, килограми, които са свалени, но избрах този случай да споделя, защото той е много комплициран и когато ви разкажа за него, може би ще, всеки един ще препознае един или друг етап и за себе си. Това, разбира се, и един от последните случаи, който така имах с един млад мъж, както виждате, на 35 години, който пристигна преди 6 месеца при мен в кабинета с едно драстично тегло, за мен, не само за мен, нали, като лекар, но и за себе си. Той също го оценеше, че има едно свръхтегло. Виждате, в момента беше 132 кг с един body mass index, която показва в първа степен затлъстяване с много високи рискове вече от различни сърдечно-съдови заболявания, от развитие на диабет. Той самия сподели, че не може да спи добре, че се задъхва, че уморява се много бързо, губи работоспособност, а неговата работа изискваше висока концентрация. Самия пациент беше тези килограми бяха при него, се бяха задържали за период от 7-8 години и за този период той беше прилагал какви ли не от драстични и не толкова драстични решения. Беше преминал през различни кръвни тестове, които правише и се беше хранил спрямо тях, след които са давали, свалил е около 4-5 кг, но после много бързо ги е качил. Беше се хранил с меню, което му се доставяше при него. Там беше свалил около 18 кг, но всъщност той тогава даже не е бил тези килограми, той е бил малко по-малко, след което е качил двойно повече килограми. Между другото, запомнете го този случай, аз после ще ви разкажа и за един ген, който е за йо-йо синдрома, защото също е много показателен. Беше провеждал различни диети, да не ги изборявам, кетогенна диета, какви ли не диети, режими, с които беше свалял къде по-малко, къде повече килограми, но после ги връщаше до изходното ниво. Стартирахме режима, разбира се, при това положение нямаше как да не стъпя на генната предразположеност на пациента и да направим генетичен тест, на базата на който да изградиме програмата и стратегията за поведение, защото това не е един режим, който изисква 2-3 месеца да се храниш по този начин, а това е една стратегия, която дългосрочно решава проблемите. Всъщност пациента си се храниш абсолютно нормално, трикратни хранения си имаше, приемаше абсолютно всичко, което обичаше, което му беше, но се хранише съобразно теста. Рисковите гени, които имаше той, редуцирахме някои поведения, разкрихме някои нови потенциали, които той имаше и по този начин. А само да ви кажа, че когато преди да излязат резултатите, защото отнема известно време, докато дойде резултата, той казваше само: докторки, моля ви се, само да не е еди си коя диета. Както си го пожелава човек, само да не е еди си коя диета, на него му излезе режим на хранене, на него му излезе точно този режим на хранене. След което се оказа, че всъщност той е доста подходящ. Той първо не познаваше като самия режим като такъв, колкото и да беше чел в интернет и се беше запознавал. Не знаеше тънкостите, които крие, не знаеше и как да го изпълнява, разбира се. 4 месеца след това ние постигнахме ето това, тези килограми, които виждате, че са минус 34 килограма, но нещо, което искам да ви покажа, казвам 4 месеца, защото за такъв период от време ние постигнахме резултатите, но разбира се, се дава и един период на толеранс, в който пациента да минава на свободни режими и свободно поведение. И т.е. да задържи тези килограми, за да могат те да станат трайно. Това е основно изискване, когато се пристъпва към една такава стъпка.
Това, което е доста по-интересното и което може би ви прави впечатление, че всъщност тези 34 кг са за сметката на един много висок процент, една много голяма цифра мазнини, които бяха натрупвани. Ясно ви е, че той, виждате процентното съдържание на мазнини 41%, само като информация ще ви кажа, че за мъже референтните стойности са от 10 до 20%, за жени са от 20 до 30%. Така че виждате както аз не веднъж казвам, това е едно качествено сваляне на килограми, защото са за сметка на масната маса, която особено за хора, млади хора в тази възраст, активни, подложени на доста динамичен и най-вече умствен труд, е изключително важно. Как се случва това? Това се случва, когато успееме да слушаме тялото си и да можем да разгадаваме нашата генна предразположеност. Често пъти ние упрекваме гените си за един или друг проблем и често пъти казваме: не, аз съм генно предразположен и родителите си ми са пълни и съответно и аз имам това тегло. Искам да ви кажа, че не винаги е точно така. Аз съм имала пациент, при който пак мъж беше, при който пак познавах родителите и те бяха, и двамата бяха доста с така наднормено тегло. Когато направихме това беше преди 2 години, когато направихме генетичен тест, той се оказа, че не е толкова лош гений. Просто лоша изява даваше на своите гени и беше възприел едни много лоши навици, които се формират в много ранна детска възраст. Затова искам да ви кажа, че да, гените ни влияят на нашите навици, но ние също можем да повлияеме тяхната експресия и тяхната изява. Гените ни могат да ни покажат каква реакция имаме ние към различни макро- и микронутриенти. Можем ли да усвояваме протеини, мазнини, въглехидрати? До каква степен? Имаме ли нужда от селен, магнезии, витамини някои, които са? Гените могат да ни дадат отговор за основните метаболитни фактори, които са, които са свързани именно с преработката и свърлянето, утилизирането на различните макро- и микроелементи. Гените могат да ни дадат отговор за нашето тегло, за нашето тяло и как можем да го повлияем и как можем да го коригираме. Освен това, гените могат да ни дадат отговор във връзка с това и с физическата активност и дейностите, които можем да изпълняваме, до каква степен и доколко, за да можем именно да повлияеме килограмите си и да се избавим от натрупаните излишни килограми в едно или друго място. Това е един доста... един кръговрат, който е взаимно свързан. И ние никога не трябва да обвиняваме нашата генна предразположеност и да се примиряваме с този факт, защото всъщност гените, първо гените много се влияят и от храненето, от това, което ние приемаме, но и храненето могат да повлияят гените. Тези два процеса са взаимно свързани, защото как ще се изявят дадени гени, зависи от нашето поведение. Много пъти сме давали примери в генетиката, близнаци или поставени в различни условия се развиват по различен начин. Същото в същата сила важи и за хранене. Разбира се, защо го говоря всичко това? Защото знаеме глобалния проблем с наднорменото тегло, който засяга човечеството и България, за съжаление, на едно от челните места, но и проблема с социално значимите, рисковите заболявания, сърдечно-съдови заболявания. Ето виждате, ние сме в пандемия, COVID, проблемите, пациентите с наднормено тегло доста по-трудно приборват COVID, доста по-трудно се възстановяват. Именно всичко това влияе на нашето здраве, но и нашето здраве влияе и на гените ни, и на тяхната изява и експресия.
Това е един кръговрат, който ние не трябва да забравяме и не трябва да се примиряваме именно заради тази връзка. Не трябва да се примиряваме, че виждате ли, ние носиме едни гени и те са рискови за нас. Често пъти ме питат, добре, ако имам рискови гени, какво правя? Просто потискаме тяхната изява или променяме тяхната екскресия. Това е философията на нутригенетиката, на науката за храненето спрямо нашата генна предразположеност. Защото често пъти всъщност родителите, децата могат да имат различна генетична предразположеност. Ето аз тук давам един пример. Един обикновен пример за вкусовите рецептори. Майка, баща, деца, брат, сестра могат да имат различни предпочитания. Един е да обича солено, другия да обича сладко. Нищо, че са една фамилия, едно семейство. Това е предопределеност, която се формира в много, много ранна детска възраст. Смята се, че между втората и четвъртата година на детето формираме тези рецептори, богатството на рецепторите и вкусовете, които ние можем да развиеме в него. Повлияваме храненето, навиците, избора на храна. Това също става в ранна детска възраст. Но никога не е късно и да го променим и в по-зрели организми, защото тогава процесът става осъзнат. Тогава вече ние правиме информиран избор. Ние преценяме как да се храниме, за да бъдем здрави, за да се чувстваме добре. Защото нашето тяло, всъщност храната, е енергията за нашето тяло. И ние бихме изглеждали така, както се храниме. Ако ние вкарваме фастфуд, ние ще изглеждаме фастфуд. Ако ние вкарваме храни богати на микро- и макронутриенти, особено в момента е изключително важно да се храним с богати на витамини, на минерали храни. Не само защото е зима, но и защото сме в такава пандемия, когато трябва да повдигнем имунната си система, да засилиме организма си. Защо някои хора са по-податливи към определени вкусове, отколкото други? Защото това е генетично предопределено. Защото ние няма как да избягаме от нашата предопределеност, но както и преди малко ви казах, може да потиснем едни нежелани и съответно да изявиме други, които са по-положителни, по-полезни за нашето здраве. Например, гена за сладко. Знаеме, че, както ви казах, генетично предопределено и причината за приемането на големи количества сладки неща се дължи именно на този ген от Т2. Но не винаги той е причината. Какво ми показва практиката? Пациенти, които имат рецесивен по отношение ген, рецесивен по изява ген, а споделят в своята си в консултациите, които правим, че те обичат сладко и те не могат без сладко да завършат храненето си. Оказва се, че това не е генна предопределеност, а това по-скоро е едни навици, които са изграждани в годините. И за това често пъти аз казвам, не трябва да обвиняваме винаги гените си за нашите навици, които сме изградили. Да, защото аз имам пациенти, които примерно дори са ми споделяли, че без сладко не могат да завършат хранителния си режим, а всъщност се оказва, че те носят рецесивен такъв белег и всъщност когато осъзнаят това, виждат и наблюдават, че всъщност те не толкова са имали нужда от сладки храни да приемат. Връщам се на случая, който ви казах в началото и за който ви споделих, че пациента се молеше да не е този режим, средиземноморския режим на него. Му се падна, той не обичаше и каза, моля ви се, не искам средиземноморския режим. А той беше споделил, че примерно обича супер много сладкиши и той не може, всичко друго мога да го леша, всичко мога да му спра, всичко мога да направя, но сладки в никакъв случай. Оказва се, че този ген при него е рецесивен. Знаете ли какво ми сподели той вече на втория месец, когато дойде на консултацията? Той каза, че всъщност сега осъзнавам,
че всичко това го е правил не защото е имал нужда, а защото е имал някаква... Смятал е, чел е, че виждаш ли, ако хапва сладко, той ще бъде по-концентриран, ще може по-работоспособен да бъде, ще има бърза енергия. Да, сладкото е бърза енергия, но не винаги трайна във времето и не сладкото е храната за мозъка в никакъв случай. И всъщност, защо постигнахме ние тези бързи резултати? Защото разчитайки тогава генната си предразположеност и наблюдавайки резултатите, пациентите са много по-мотивирани, много по-добре обясняват нещата за себе си. Дори в първия момент да им се стори, че виждаш ли, този ген не може да е типичен за него, както и абсолютно невъзможно е да има предпочитание, да няма предпочитание към сладко или пък да има мотивация за спорт. Различни случаи съм имал. Горе-долу също стои въпросът и с един много важен ген, който ние, аз лично много обстойно изследваме, усещането за мазнини. Защо? Защото има пациенти, които много усещат мазнините и рецепторите си много, в много малки количества, други обратно. Те, например, трябва да поемат големи количества мазнини, за да могат да усетят техния вкус и тяхната енергията, която получават. Защо е важен този ген? Защото се оказва, че особено напоследък, миналата година беше много и по-миналата, много нашумяла така наречената кетогенна диета, високомазнината така наречена диета, има малко разлика там в нюансите, защото се оказва, че в моята практика аз имам и то най-малко пациенти, които се оказва, че те не могат да разграждат мазнините. Но това може би исках да ви кажа за гена, който е за разграждането, плин гена, който е за разграждането на мазнините, който е изключително отговорен и тези пациенти, които не могат да горят мазнини или се чувстват недобре от тази кетогенна високомазнина диета, или са споделяли, че да, те свалят килограми, но каква полза, ако те са вдигнали високо кръвно или, не дай се Боже, високо холестерол или след години атеросклероза и далеч повече увредят съдовете си, което е изключително нездравословно. Разбира се, има много гени, които се изследват и много отговори могат да ни дадат, именно навиците ни на хранене, как можем да си регулираме апетита и съответно нашето поведение. Имаме ли нужда от високо количество на калории, мазнини или обратно? Можем ли да имаме ли риск от пристрастяване към храни, които са към определени храни, нали, и нашите хранителни навици. Това са все гени, които ние обследваме и наблюдаваме, за да може на базата на тях да изградиме персонализирани режими за всеки един пациент, защото няма диета копи-пейст, повярвайте ми. Аз и за това накрая ще ви дам стъпки няколко, а не ще ви дам тази диета, този режим или всеки човек е абсолютно индивидуален. И не само това, всеки човек в различен етап от декади от живота си реагира по един или друг начин. Сигурно не един от вас си е задавал въпроса, защо преди година правих тази диета, свалих килограми и се чувствах супер, сега отново я стартирах, никакви резултати няма. Именно защото метаболизма се променя, ензимите се отменят, много сложни процеси настъпват, но гените не можем да ги променим, но можем тяхната експресия, тяхната изява, тяхната утилизация да променим. Разбира се, много други гени следваме с оглед, когато искаме да направим
персонализираните режими, защото и специално на тях наблягаме, защото, примерно, има пациенти, които са този FTO гена, който той е отговорен и за горенето на протеините, но и за много за физическата ни активност също и за подобряването на телесната ни, от съотношението на мазнини, масна маса, вода и мускулна маса в нашето тяло и разпределението на мазнините в една или друга област на нашето тяло, защото знаете, че всеки човек е с различна конституция. Напоследък доста пъти, доста проблеми имам, които пациенти пристигат с едни или други диспептични оплаквания. При някой от тях има редукция на тегло, при някой обратно пък е свързано с доста наднормено тегло. Не винаги е всъщност единственият начин да докажем дали има глутенова или лактозна несъвместимост в зряла възраст. Защото обикновено, ако има такъв проблем, той би се визуализирал още в много ранна детска възраст. Но тогава говорим за сериозните заболявания, целиакия или лактозната нетолерантност, на която е. Но напоследък все повече се показва, че има хора, които имат непоносимост и към лактоза или към глутен, или към и двете. И то генетично предразположена такава непоносимост. В някои случаи тя може да се изяви като такава и пациента наблюдава, че когато хапне, примерно когато пие прясно мляко или хапне хляб или някакво пшенично изделие, виждаш ли, получава диспептични различни оплаквания от страна на стомашно-чревния тракт, а някога може и да не е манифестирано, да не е изявено, да е скрито. Защо е толкова важно да го разбереме рано? Защото именно тази непоносимост не винаги може да бъде изявена с здравословен проблем, но често, но не малко, не рядко са случаите и когато пациенти обикалят с години наред по гастроентеролози, пият какви ли не пробиотици, а се оказва, че всъщност проблема е именно или в глутена, или в лактозата, или в двата едновременно. И разбира се, когато ги изключиме тези храни, нещата си идват на място и всички тези оплаквания, всички тези страдания, които са имали години наред, отзвучават. Това е изключително важно, защото те пък са отговорни и върху, не само върху самия стомашно-чревен тракт, който е, но и върху освояването на останалите, на другите продукти за винаги, минерали, витамини, протеини, мазнини и въглехидрати. И затова трябва да не го игнорираме проблема. Когато преди повече от 10-15 години американските научни дружества алармираха, че доста голям процент все пак от населението, около 10%, развива в зряла възраст такава непоносимост, ние в Европа почти не вярвахме, че има такова нещо. Напоследък обаче данните показват, че и в Европа все по-често се сблъскваме с тези проблеми. И сега към така очакваните стъпки, но преди да мина към тях, искам само да споделя защо е важно да познаваме гените и кое това какво ще ни донесе това в една борба с килограмите си. И защо е важно да познаваме и да наблюдаваме тялото си. Има два типа пациенти. Единият тип, които изключително много се мотивират и това е по-големия процент, когато научи каква е неговата генна предразположеност и това го мотивира да направи следващите стъпки. Затова и резултатите са доста трайни. Опита показва, че близо 30% по-бързо се свалят килограми, но опита показва, че и по-трайно се свалят в годините килограми. Това дава
една генната предразположеност дава не един режим, една диета, а това дава насоки за поведението за, през целия живот. Напоследък ми прави впечатление, че доста пациенти, има млади пациенти, които не са качили големи килограми, 3-4-5, но при тях доминантата е не толкова да свалят тези 3-4-5 килограма, а доминантата е по-скоро да се хранят здравословно. Разбира се, някои от тях споделят, че в семейството имат рискове към баща, майка с диабет, с наднормено тегло, с сърдечно-съдови заболявания, но повечето просто желаят да намерят здравословния, правилния начин на живот. И на хранене, разбира се. Именно тогава съветвам моите пациенти да преминат към генетичните си тестове, защото първо този тест ще даде отговор на тези въпроси, но и този тест ще им помогне да изпълнят волята си и да изградят едни пълноценни навици за години напред. И сега преминавам към 7-те плюс 2 лесни стъпки, с които да рестартираме годината, защото знам, че това до голяма степен е въпросът, който ви вълнува всички. И знам, че немалко хора са качили едни 3-4, други може би повече килограми през празниците и искат незабавно да се избавят от тях. Стъпка 1. Може би сте чували неведнъж фастване или както се нарича в литературата, това е така нареченото периодично гладуване. Преди години, когато ние се учихме, аз винаги тогава посподелях с моите пациенти знака на Мерцедеса. Както Мерцедес е разделен на три части, така и циклите ни на хранене трябва да бъдат разделени на три части. Това представлява периодичното гладуване или фастването. Тоест, храните се в отрязък от 8 часа, останалите 16 часа, всъщност 8 часа организма, тялото храносмила и 8 часа се дават за така нареченото изчистване и почивка. Защото, повярвайте ми, стомаха е един и червата са едни от най-натоварените органи и системи в нашето тяло. И ние трябва, да, на сърцето не можем да дадем почивка, но на стомаха можем да дадем почивка. Затова първа стъпка е именно избирането на фаста или така нареченото периодично гладуване. Как ще го направите, зависи от вас. Може би видяхте клогена, който преди малко. Това са различни хора с различни циркадни цикли. Дали ще го изберете в сутрешната част, т.е. ще пропуснете закуската, или и ще изберете храненето да бъде между 12 и 8 часа, или обратно пък имам пациенти, които предпочитат да пропуснат вечерята. И тогава избират храненето си, да кажем, от 8 сутринта до 4 след обед. Но идеята на фастването е именно тези 8 часа хранене и съответно 16 часа, които са за храносмилане и почистване, пречистване. Автофагията е един друг процес, който може би не някои от вас са го правили, обикновено свързано с луната. Това е едни 20 най-обикновените. Тук не говоря за различни здравословни проблеми, когато тези формули се променят. Тук говоря за здрави, безстранични заболявания хора, които могат да си го позволят. И именно автофагията е 24 часа гладуване. Дали ще го свържите с циклите на луната или ще си изберете един ден от седмицата, но и това е също много лесно изпълнимо и можете да го правите, като през тези периоди може да приемате вода, чай, кафе, разбира се, без захар, без мляко и различни добавени мед или различни добавени неща. Втората стъпка, която е много проста и мисля, че не всички я знаете, но често пъти я забравяте, е чашата топла вода сутрин с половин лимон на гладно. Стартирайте деня така си, повярвайте ми, първо ще помогнете на процеса на изчистване на червата, второ ще промените pH-то на средата и трето ще помогнете, ще засилите пък и имунната система в момента, което е изключително важно.
Към тези две, първи две стъпки, третата стъпка е една стъпка, която често пъти забравяме. А тя е изключително важна не само когато правите автофагия или фастване, но тя е изключително важна в ежедневието ми. Защото практиката ми показва, че често пъти пациентите прибягват към храна, а всъщност те са жадни. Изчислете всеки за себе си колко течност трябва да изпие. Аз съм ви дала тук параметрите, които за средно 50 кг жена, примерно, би било около 100, защото е 30-33 милилитра вода на килограм тегло. Разбира се, това в летните сезони, в сезоните на усилена тренировка, за които след малко ще стане дума, тези количества вода трябва да се увеличат. Тези количества вода трябва да бъдат разпределени през целия ден, защото за да не се натоварват бъбреците, защото в противен случай по-скоро ще направите водни бомби, водни атаки и ще постигнете. Да, полезно е, но то цели други неща. В момента говорим за редукцията на теглото. Водата е не само ще замени често пъти асоциацията ни за храна, но водата е изключително полезна, защото тя е естествен разтворител. Тя ще засили всички процеси, биохимични процеси, които настъпват в тялото ни, и тя представлява един значителен процент от нашето тяло. Нека да не го забравяме. Така че всеки един за себе си нека да изчисли необходимите му в ежедневието му количество вода. Не може един 50 кг човек и един 100 кг човек да пие, ясно ви е, по 2 литра вода на ден. Но пък с намаляването на килограмите, добрата новина е, че всъщност това количество се намалява. Четвъртата стъпка, която е изключително важна, защото няма как да свалиме килограми, ако ние не увеличиме енергоразхода, а именно това се получава по два начина. Или когато спортуваме, или когато се движиме достатъчно. Ви наблягам на думата достатъчно и тук ще видите различни параметри в стъпки. Сега има чудесни приложения, които всеки един от вас може да си свали. Защото не може да се каже само изминавайте 10 000 крачки на ден, зависи какъв ви е таргета. Ако вие имате да свалите 10-15 кг, 10 000 крачки на ден са ви безкрайно недостатъчни, повярвайте ми. Те са добри за сърдечно-съдовата ви система, за профилактика на остеопорозата, за доброто ви здраве, за стреса, но не и за свалянето на килограми. Затова се върви към едни по-високи показатели, но тук вече трябва да се прецени, да се види колко килограма сте, колко килограма имате да сваляте и съответно за какъв период от време. Това, разбира се, не измества спортуването минимум 3 пъти в седмицата. Да, много от вас ще кажат, ми сега е трудно в тези условия. Това може да си го осигурите и вкъщи. Има доста възможности да постелите една постелка и да си направите 10 упражнения, но го правете периодично и циклично, за да може организма, тялото ви да се приучи към това горене, което се постига, за да може да ги гори и сваля, да гори мазнините и съответно да редуцирате теглото. Разбира се, когато увеличиме енергоразхода, за да постигнем и добри резултати, няма как да не намалиме и енергоприхода. Защо? Защото ако ние увеличиме движението, но останеме на същото хранене, което сме имали до момента, ние ще зависи до каква степен. Разбира се, ние много минимално ще свалиме килограмите. А когато атакуваме везната и от двете страни, т.е. намалиме прихода на храна, която сме приемали до момента, и аз винаги много често казвам на моите пациенти, визуално намалете го с една трета, не е нужно дори да е повече. В никакъв случай не карам да се гладува или да се премахнете. Ако сте се хранили 3 пъти, премахнете едното хранене. Ако сте изяждали една препълнена чиния, редуцирайте я с една трета, не повече.
Защото само тогава везната може да се наклони в полза горене на мазнини и редуциране на тегло. Разбира се, изключително важно е да се изгради една стратегия и да се храним под режим, под някакви правила. Всеки един ще ги изготви за себе си, защото всеки един знае как е натоварен в ежедневието. Но напоследък все повече елитни диетолози отпада това хранене петкратно, поеди си колко калории, поеди си колко грама. Повярвайте ми, няма човек в днешно време, който ще стои на теглилката и ще брои калории и ще се храни през, като децата през 3 часа. Абсурд. Затова аз съветвам моите пациенти и вас ви съветвам, направете се 2 или максимум 3 приема. Като обикновено този трети прием е някакъв снак, нещо малко, дали ще бъде снак, си имам предвид междинно хранене, дали ще бъде плод, дали ще бъде ядки, ядки някакви, това вие или някакъв нещо малко, което сте си приготвили, това вие ще изберете. Махнете обаче храненето от скука, махнете невротичното, психотичното хранене, което често пъти ни съпътства. Което сложете чашата вода до вас, нека тя да бъде, а не чашата с ядки или чаша или някакви изкушения, които са пред вас. Повярвайте ми, храненето и ние трябва да се храним осъзнато, защото ние даваме на организма енергия. Отивате ли да си пълните колата с бензин, когато резервоара е пълен? Никога не го правите, нали? Не правете така и с вашия стомах. Не му слагайте храна, когато той е пълен. Дайте му време, дайте му възможност да преработи това, което сте му вкарали. Седмата стъпка, която е изключително важна и която много пациенти игнорират и пренебрегват, е именно отчитането на резултатите. Повярвайте ми, кантара не е ваш враг. Качете се, вижте къде сте, поставете си цел, изчислете си Body Mass индекса, има калкулатори в момента. Поставете си цел ясна, премерете обиколките си или решете коя дреха трябва да, коя дреха да влезете. Имайте ясни, формулирани цели и контролирайте резултатите. За да знаете в правилната посока ли сте, не сте ли в правилната посока, свалили ли сте килограми, един килограм, за сметка на какво сте го свалили. Не казвам, че трябва сутрин, обед, вечер да се теглите, но един път на ден е изключително полезно. Това е в тази ранната фаза, когато искаме да се избавим. Само така ще може да разберете останалите 6 стъпки, дали ли са резултат или 3 стъпки ли сте възприели и сте направили, които са ви пък дали чудесни резултати? Кантара не е враг, повярвайте ми. Разбира се, когато не можете да се справите, въпреки че тези стъпки са доста лесни, би трябвало да се избавите от малкото качени през празниците килограми, тогава потърсете помощта на специалиста. Един от вариантите, както и в началото ви казах, е да направите различни тестове. ДНК теста е едно решение на проблема за цял живот. Не дейте, за да може да стъпите наистина на една научна, на една документирана основа. Не дейте на проба грешка. Това работи, това не работи. Защото, както и преди малко ви казах, да, един път може да сработи, на следващата година ще се изненадате, че този режим, това не е работило за вас. И разбира се, на последно място, но не на последно по значение в никакъв случай, ако не успявате да се справите с тези килограми, потърсете консултация със специалист. Ако вие сега ги оставите да останат трайно, след следващите празници ще дойдат, ще качите още 3 килограма, 5. И няма да се усетите как през последните 10 години, както чувам много често напоследък, съм качил едни 20-25 килограма, а това е доста много. Повече от 10% покачване от общото тегло, вашето тегло, на един човек 60 килограма, 6 килограма, ако качи, вече е рисково за него.
Благодаря ви за вниманието и ще остана на линия, за да може да отговоря, разбира се, на вашите въпроси. Много ви благодаря, доктор Паскалева, за тази прекрасна презентация. За мен също беше изключително полезна. Всеки път уча нови неща от вас. И много ви благодаря за това, че вие наблегнете на това, че всъщност отслабването е за здраве и за превенция основно. И че то не е за наказание на тялото ни, а то всъщност се грижа за нас и грижа за здравето ни дългосрочно. И аз искрено вярвам, че никога не е късно ние да рестартираме грижата за здравето си. И за вашия пациент аз спомня всъщност какъв празник беше буквално. Тоест той веднъж даже ни прати снимка на здравословна торта с минус 20, за минус 20 свалени килограма. И той беше много щастлив, защото споделяше, че всъщност това много го е мотивирало. Той разказваше къде е разказвал. Споделя, че разказвал на приятели, близки, където седне. И дори част от тях са се шегували, защото казва, ма ти се храниш, как сваляш килограми. Да, нали? Той не гладува. Аз не спазвам режим, аз просто се храня спрямо моите гени. Там, разбира се, имаше и доста интересни моменти, доста разминавания, които той научи тогава по време на консултации, научаваше по време на консултациите и всъщност се оказа, че в последствие той ги е чувствал, но не е вярвал, че може да бъдат така. Например, имах едно дете преди време, не за този пациент, което пълничко, много пълничко, и по генната му предразположеност излезе, че виждаш ли, то може да сваля килограми, когато спортува. А майката казва, то не обича да спортува, то мрази спорта. На втората консултация, когато майката, не знам по каква причина, не беше още влязла в кабинета, и той казва, доктор Паскалев, аз всъщност много обичам да спортувам, но те ме водят на плуване, аз не обичам плуване. Тоест, всеки трябва да намери правилния за него спорт и движение, за да може наистина да постигне резултатите си. Това е много точно това, което казвате. Точно движение. Ние, като че ли в повечето случаи си мислиме, че движението трябва да е само в зала, и сега са затворени зали, това е проблем, и басейни повечето. Но движението може да е и навън, може и да е вкъщи, т.е. просто да се движиме повече. Ние също виждаме как много хора буквално малко довличат движението и веднага ще получат резултатите си. Стига те да се склони на това. Сега, слава Богу, покрай COVID наистина обездвижихме се, но това, което ми прави впечатление, все повече хора виждам в парка, все повече хора виждам в планината, което е достъпно. И повярвайте ми, това ще е добре както за килограмите, но и най-вече за имунната система и за психическото и за физическото здраве. Абсолютно съм съгласна с вас. Виждам, че доста въпроси имаме. Има, сега преминаваме към въпроси и отговори. Аз виждам, че се страшно много. Само преди това искам да ви подтикна, скъпи участници в вебинара ни, с доктор Паскалевата. Първо ще говорим още за здраве и за гени. Ние сме планирали цяла година с различни експерти, за да можем точно да отговорим на всичките тези въпроси, които нали, ни кара да мислиме, че ДНК е черна кутия и че здравето ни е много сложно за постигане. Затова бих ви потикнала, запишете се за нашите вебинари. Ще е много ценно и много интересно, обещавам. Сега преминаваме към въпросите. Един въпрос първо получихме по мейл, така че първо него ще го задам. Как можем да отслабнем здравословно, ако сме качили килограми от прием на антидепресанти? Предполагам, това е доста актуален въпрос за доста хора при тази изминала тежка година при нас. Да, напоследък и аз имам немалко пациенти, които споделят, че са качили немалко килограми, приемайки антидепресанти. Това е един много труден процес, защото тук трябва да се работи много деликатно. И разбира се, тези 4 стъпки, тези 5 стъпки, за които ви казах, са абсолютно изпълними, но по-скоро трябва да започнете в обратния ред. Движението, излизането на чист въздух ще намали стреса, напрежението, поради което ще редуцирате приема на... Защото това е първата стъпка. Да се редуцира, да се намали приема на антидепресантите. И след което можете да изпълнявате всяка една стъпка постепенно, да въвеждате, да вкарвате всяка една стъпка и ще постигнете добри резултати. Но основното започвате с движението, с различни антистрес практики, които са. Благодаря ви, докторе.
Аз продължавам с следващите въпроси. От чата първо ще минем, след това Q&A-частта. Здравейте, вследствие на две сложни ортопедични операции и дълго обездвижване натрупах 15 кг, които не мога да сваля вече 3 години. Възможно ли да сваля излишните килограми, решитайки само на хранителен режим и по-ограничено движение? Както и преди малко ви казах, това е една везна. Ако ние атакуваме и процеса с килограмите, трябва да се атакува от различни посоки. Ако ние атакуваме само от една страна, ние ще намалиме енергоприхода, но как ще намалиме енергоразхода? Трябва да го вкараме организма в много голям дефицит. Тоест тогава вече трябва калорийния прием драстично да се намали. Затова и не е подходящо. По-скоро аз бих анализирала процеса, който е проблема, който е довел до обездвижване. Бих направила такава двигателна програма, която дори може вкъщи да се съобразно проблема, който имате. Тази двигателна програма може вкъщи да я изпълнявате, но честно казано, еднопосочното атакуване на проблема не е най-удачното. Другото, което е... разбира се, вие трябва да видите и до каква степен преди обездвижването сте имали наднормено тегло, за да може да се стремите първо към връщането на тези качените по време на обездвижване килограми. Благодаря ви, докторе. Аз ще се опитам да бъда по-кратка, защото, иначе ако ме оставите, ще говоря много, защото виждам, че наистина много са въпросите и доста интересни от тях има. Добре. Следващия въпрос е, къде може да се направи този генен тест и каква е цената му? Чакай, не чух, Боби, извинявай. Къде може да се направи този генен тест и каква е цената му? Генният тест вие видяхте в края на вебинара моите контакти. Аз умишлено съм ви ги оставила. Може, разбира се, и в Регена да се обърнете също. Но... аз практикувам в клиника Евровита. Там е основно моето работно място. Разбира се, и на други две места практикувам, но с по-ограничено работно време. Това, което обаче предварително искам да ви кажа и е важно, преди да пристъпите към генния тест, е добре да направим една консултация по две причини. Първо, за да се избере точно кой панел и кой вид тест може, тъй като те са супер много. Напоследък науката нутригенетика се развива страшно много и непрекъснато се обогатяват дори панелите. Аз си спомням, когато започнах в началото, много гени не се тестваха, докато сега все повече се обогатяват тези панели, за да може проблема да се атакува не само, както ви казвам, той да промени начина на живота и да намали риска от много-много заболяване, не само покачването на килограми. Така че ви съветвам първо да направим една консултация. Тя може да е онлайн, може и по телефон да бъде, за да се избере съответния тест, който е. И другото, което има някои изисквания за взимане на пробата, също е изключително важно. Генните тестове, цената, не знам в момента да я обявя, какво значи да обявиме цената. Достъпно. Мога да се включа тук реално. Тоест, може да се изследва един ген, може да се изследват над 70 гена. Да. Съответно, цените варират. Тоест, сферата е изключително персонализирана. Да, това имах предвид и аз точно, защото нямаше как да го... Да, но да, абсолютно ви подкрепям. Най-добре е първо с консултация при специалист, защото много често виждаме хора, които са отишли някъде, направили се изследване. То се оказва, че не е подходящо за това, което те селят и за техния проблем, и е просто разочароващо след това. Аз или пък имах друг случай, който също не го оправдавам. Имах пациент, който се беше чекнал абсолютно всички тестове, които съществуваха. Ще и дойде при мен с резултатите. Да, имах. И аз го питам, добре, кое ви трябва? Каква ви е целта? Ами целта ми е тази. Това не ви трябва, това не ви трябва. Нужно ли е да правиме нещо излишно, което няма да ни донесе принадена стойност и удовлетворение? Добре, докторе, продължавам с следващия въпрос. Този фаст добър ли е за хора с инсулинова резистентност и Хашимото? Фаста, който бяхте описала. Да, разбира се, абсолютно. Да, може да се практикува, но и при двата случая.
Само че с инсулиновата резистентност трябва много добре да се съобрази фаста, в кой отрязък ще бъде съобразно дозите инсулин, които се приемат, съобразно количеството. Така че ви съветваме една консултация предварително да се направи и тогава може по-прецизирано. Не прибягвайте към фаста самосиндикално. Що се отнася до хората с Хашимото, там освен фаста има и някои разширени по-съвременни принципи, които се прилагат, за да могат, както аз често пъти казвам, да отбременят, да не натоварват толкова жлезата и наистина се чувстват доста добре, но пак това е прецизирано. Просто ще трябва консултация, за да ви ги кажа. Следващия въпрос. Колко време е добре да сме на този режим? Тоест, това отново е фаста. Примерно 16 часа гладуване и 8 часа, през които можем да се храним. Това може да го правите винаги. Това не е проблем изобщо. Аз имам пациенти, които просто така живеят дори. И така са си устроили биоритъм. Добре. Следващ въпрос от Станислава. Къде се правят генетичните изследвания? Мисля, че отговорихме на този въпрос, доктор, освен ако не искате да допълните нещо. Или може би, ако имате предвид елитни, работиме с елитни лаборатории, които са водещи в нутригенетиката, в световен мащаб. Да, тестовете не се правят в България, защото в България може да се изследва един ген и то в момента даже може би само за лактоза и глутен изследват, но нищо повече от това. Така че тестовете се изпращат в чужбина, извън страната, в чужбина, в елитни водещи сертифицирани лаборатории. Благодаря ви. Хормоните имат ли значение за затлъстяването? Да. Отговарям кратко. Да. Да. И това може би е за цяло отделна тема всъщност. Абсолютно. Може би защото изключително интересно. Изключително да, може между другото тук или в последствие също вие да ни генерирате теми, които ви вълнуват, за да може да отговориме на, разбира се, не персонални, да бъдат теми, които биха интересували повече хора, за да може наистина да ви отговориме на тях. Всички имате моя мейл, скъпи участници, така че не се притеснявайте да си пишете, ще ви отговоря лично. И да ми подадете теми, които ви вълнуват, ще съм ви изключително благодарна. Следващ въпрос. Ще има ли запис? Да, ще има запис. За хора с хипотироидизъм и инсулинова резистентност, ще има ли ефект на правата на ДНК тест? Аз препоръчвам на хора с инсулинова резистентност и хипотироидизъм да преминат директно към ДНК теста. Защото той ще им даде отговори, дори там изследваме и някои специфични гени, без да навлизам в подробности диоксид 2 гена, който има отношение дори към дозите, които се приемат хормонозаместителни терапии. Така че за тези пациенти ДНК теста е препоръчителен. Благодаря ви. Дали доктор Паскалева прави и онлайн индивидуални консултации за хора, които не са от Варна? Само да поясня, доктор Паскалева работи в София и консултира. Докторе, може да кажете повече за вашите консултации, как протичат? Да, мога да отговоря на този въпрос. Правя онлайн консултации. Две са едния вариант е през платформата Healthico, с която работим. Другия вариант е, разбира се, може да се заявят и през Zoom срещи. Също правя онлайн консултации, които са в рамките на определеното време. И да, правя. Ако обаче е нужно и някои изследвания, зависи за какво става дома, е необходимо първо да се запознае с тях и така. Да, правя. Така. Има въпрос допълнителен, така кога ще говорим за отслабването. Ние говорихме вече. Ако искате още информация, напишете по-конкретен въпрос отдолу. Следващия въпрос е как ДНК тест е обективен, след като не се изследват всички гени? Така. Значи ние не можем да изследваме абсолютно всички гени, защото тук говорим за една малка част.
за гените, основните гени, които са отговорни и имат отношение към храненето. Към храненето и движението. Навиците, поведението и така нататък. Както и преди малко ви казах, все повече се обогатяват панелите. Само един пример ще ви дам, че примерно за гена за глутеновата несъвместимост, ако допреди 6 месеца се изследваха 3 вариации само, в момента са се 8 вариации, които, за да може наистина обективно да се докаже да имате риск от глутенова нетолерантност или нямате. Затова и преди малко ви казах, че непрекъснато се обогатяват панелите и затова и ние сме избрали да работиме с водещи и то наложили се през последните 10 години лаборатории, за да може да бъдем максимално полезни. Гените, изследват се около 70 вида гени, които са, се е доказало, че са най-отговорните с най-силна изява към проблема хранене, тегло и съпътстващи, някои съпътстващи социално значение. Диабет, високо кръвно, остеопороза. Както ви казах, различни са и панелите, разбира се. Затова можем да бъдем абсолютно обективни. Що се отнася обаче, как ще постъпиме ние с този резултат от тук нататък? Дали ще го сложиме в шкафа си или ще започнем да работим стъпка по стъпка с него и да надграждаме? Аз неведнъж ви казах, че изявата на дадени гени зависи от нас, от нашето поведение. И всъщност това е идеята на генетичния тест. Да ни научи какво поведение да имаме базирано на научна основа, за да се избавиме от най-вече от, говоря, не само наднорменото тегло, но то води след себе си и доста сериозни заболявания. Благодаря ви, докторе. Следващ въпрос. Къде е описан фастът и може ли да се прилага при кърмене? Ами аз ви го казах преди малко. Фаста, то това е, което е най-важното за него. Тези 8 часове цикли. По принцип, да, няма противопоказания да се прилага при кърмене, но там по-скоро ще обърна внимание на две неща, които са течностите, които да приемате, и другото, което е, на което аз не обърнах внимание в тази лекция, но то е извън темата, максимално да разнообразявате и да обогатявате на хранителни вещества режимите си. Какво имам предвид? Пълноценно се хранете. Примерно, единствен пример, хиляди мога да дам. В момента не консумирайте домати, които са пресни домати, защото те не носят такава богата стойност, нито са на лекопен богати витамина или минерали. По-добре консумирайте консервиран домат. Това имам предвид, когато ви казвам пълноценна здравословна храна. Благодаря ви, докторе. Преминаваме към въпросите, които са в Q&A зададени. Първият въпрос е на Елица, която задава въпроса за кето диетата, инсулиновата резистентност и гладуването, intermittent fasting. Елица, аз мисля, че ние доста говорихме вече по тези теми реално и мисля, че отговорихме на въпроса. Но ако това не е така, моля ви, задайте го отново в чата или в Q&A с по-голяма конкретика това, което е останало неотговорено. Следващия въпрос. Казвате, че генната диета е до края на живота, а преди това казахте, че в различни декади от живота може да имаме нужда от различно хранене. Бихте ли пояснили? Да, точно така, и това го подкрепям. Първо, махаме думата диета, защото това е начин на живот. Генното, да се храним спрямо на нашите гени, е начин на живот. Но в различни фази на нашия живот, те могат да бъдат по един или друг начин доминирани и изявени. Затова и се правят така наречените периодични консултации, с които в различните отрязъци, разбира се при специалисти и нутригенетици, които могат вече да ви разчитат тези резултати, които са, и съответно да ви насочват в проблемите, които, или казусите, те не е казано винаги да бъдат проблеми, които искате да решите в един или друг период. Защото от живота. Защото, както ви казах,
ние гените не ги променяме, но тяхната изява, тяхното проява, тяхното влияние може да се променя във всеки един етап. Аз бих искала, ако позволите, да допълня тук, че всъщност има много голяма разлика, например, в случая на една дама. Ако тя е момиче на 4 годинки, тя ще се храни по един начин, на база на същия генетичен профил. Ако е млада дама, която планира забременяване, храната ще е много по-различно и вече в по-напреднала възраст, генетичният профил няма да се променил, но тя ще се храни по още по-различен начин. Тоест, здравето е динамична величина. Докато гените, те дават непроменяема информация в това отношение. Така, каква е ролята на водата при отслабването? Трябва ли да пием колкото ни се пие или да се насилваме към определено количество? Аз мисля, че отговорих, това беше стъпка трета или четвърта, ако се не лъжа, да изчислите количеството вода. Да, има огромно отношение към отслабването по две основни причини. Много са причините, но две важни ще кажа. Често пъти ние вместо да пиеме вода, консумираме храна. По този начин можем да избегнем прихапването, което. И втората голяма причина, на която обърнах внимание, водата е естествен разтворител. Всичко, което ние искаме да разградиме и да изхвърлиме, водата е разтворителя, който ще ни помогне да елиминираме навън. Нека не го забравяме това. Така че пиенето на вода е много важно. Обърнете внимание на тези стъпки. Благодаря ви. Да, имаме един въпрос, който фаст и инсулиноврезистентност и Хашимото, който вече отговорихте. Следващия въпрос е, ако имаме тегло над 100 кг, прекаленото ходене не се ли отразява зле на ставите? Първо зависи 100 кг за мъж или за жена става дума. Задава въпроса. Да, значи много. Да, натоварва ставите, но повече килограмите натоварват ставите, защото свалянето на 1 кг тегло отбременява коленните стави 4 кг, а глезените стави са 6 кг. Така че решете кое ви е по-ценно. Другото, което е, ходенето всъщност е храни става. Защото по този начин вие задвижвате циркулацията. И то е много полезно. Ходенето, бягането е вредно. Да, ще натовари коленните стави. Затова аз препоръчвам на моите пациенти с наднормено тегло да започнат с тези крачки, за които преди малко ви казах, и ходене, защото по този начин не само, че ще храним ставата, но ще можем и да редуцираме теглото и да ги отпремениме. Ходенето, бягането по пътека, по изкуствени терени, качването на планини, може би не е за вас на този етап, но ходенето по равни наклонности с малки до 5 градуса денивелация не е проблем. Добре, благодаря ви. Следващия въпрос е, ние сме отговорили сме съответно за фаст и кърмене. Защо тези изследвания са толкова скъпи? 1520 лева е пакета, който, доколкото разбирам, включва и изследвания за диетата. Доктор, дали ще позволите аз да отговоря на този въпрос? Да. Да. Предполагам, става въпрос за един от пакетите на нашия сайт, защото припознавам цената. Това е пакета Healthy Woman. Бих искала да обясня, че всъщност генетичното изследване вътре за хранене е може би една четвърт или една трета от целия пакет, който е описан като Healthy Woman, защото ние имаме част, който е за отслабване, имаме много огромна част, която е за превенция на заболявания, което вече включва съвсем различни процеси, като детоксикация, оксидативен стрес, възпаление и прочее. Вътре има включен изграждане на хранителен режим, консултация с лекар генетик и анализ и 3 месечна подкрепа за още консултации. Реално за това е такава цената на този пакет цялостен. Тоест, ние на сайта имаме и цялостни програми, ако видите 8 седмични програми за подкрепа и вътре има генетичен пакет пак. Тоест, много внимавайте всъщност. Тоест, не чак толкова критично да внимавате, но обърнете внимание, когато гледате различни сайтове с генетични изследвания. Тоест, не винаги цената е определяща. Вижте какво се включва в самото нещо, което е публикувано. Тоест, само ДНК тест ли, има ли консултации, има ли допълнителна подкрепа, услуги, разчитане, защото не всичко е продукт, някои неща са услуги конкретно. И е много важно вие да разберете дали това, което е описано, ще ви върши работа на вас.
Например, ние Healthy Woman пакета, той е на сайта, да, на тази цена, но ние понякога на хора, които се обръщат към нас и специалисти, даваме само частите, които са релевантни за към конкретния случай, т.е. ние можем да разбиеме тези пакети, за да може човека да получи полза и да не го затрупваме с информация, както доктор Паскалева каза малко по-рано за друг неин пациент. Всъщност основното в изготвянето на тези, нали, на провеждането на тези тестове са и после подкрепата и разчитането, защото, както преди малко ви казах, не е важно да получите една папка, защото тя е една голяма папка и да я приберете в шкафа, а периодично да се обръщате към нея. И аз също за себе си, понеже съм си направила тест преди време, доста време, честно ви признавам, като специалист, който работи то, често пъти също си влизам в теста, поглеждам си го, за да си припомня този или оня ген, как е бил изявен, защото не мога да повярвам, че така е бил или съм забравила, че така е бил. Тоест, нужно е, разбира се, да има подкрепа, да има навигация, както казвам, да има сапорт, за да можете това да бъде полезно за вас. И изобщо целият процес на редукция на тегло винаги е бил с една помощ, с едно съдействие от страна на специалистите, с едно чекване, с едно контролиране на резултатите, дали за да променят едно или друго поведение, или за да подкрепят това, което сте правили до момента, но всъщност контролните консултации са изключително важни, не ги игнорирайте, не ги пренебрегвайки. Прави ми впечатление, че някога дори те са безплатни, да кажем, и пак се пренебрегват. Някога са платени и хайде, ако това е ограничението, но не ги пренебрегвайте, защото са изключително важни за резултатите, които сте постигнали и за помощта, която може да ви се окаже. Благодаря ви, доктор. Това е дълъг процес. Особено когато става дума за доста качени килограми. Аз напоследък все пак имам, това е и сферата на моята работа, нали, повечето ми пациенти са с не един казус, обикновено съпътстващо едно или друго заболяване и така нататък. Благодаря ви за допълнението. Наистина персонализацията тук е изключително важна и е много важен човек да знае какво цели за здравето си и в какви срокове го цели. И оттам се тръгва вече с конкретните специалисти, евентуално изследвания и подкрепа, защото процесът е дълъг, но е напълно възможен и изпълним в много голяма част от случаите. Следващия въпрос е, ако сложим мазнина във вода, мазнината не се разтваря. Как така водата разтваря? Водата е основен градивен елемент в човешкото тяло. Тя изгражда нашата лимфна система, нашата кръвоносна система. Не възприемайте буквално нещата. Една чаша вода и мазнината сте сложили вътре да се разтвори. Това са сложни биохимични процеси, които настъпват в организма. Плюс това тази мазнина, тя се трябва да се разгради на водород и въглеродни. Тоест тя трябва да се разгради на атоми, на съставни елементи, за да може да се изхвърли. Но разбира се, това е една много голяма тема, когато започна сложната биохимия да ви разказвам. Не си го представяйте, че в чашата вода ние сме потопили мазнината и изхвърляме. Вярно ли е, че алкохола спира разграждането на мазнини за 48 часа? Да, има едни такива публикации, които напоследък се чета, но по принцип по-големия проблем на алкохола, да, и това е проблем, но по-големия проблем са празните калории, които той, и многото захари, на които често пъти е богат, които той натоварва организма. Добре, благодаря ви. Какво е здравословно да слагаме в чинията си, като съотношение белтъчини, въглехидрати и мазнини? Това, много, много благодаря за този въпрос. Много интересен въпрос. По принцип, широкото становище и така е по-голямата част от популацията на населението е предразположено към така наречената балансирана диета, която, както знаете, включва около 40-45% въглехидрати, 20-25% протеини и останалото 10, до 10% мазнини. 10-15% мазнини.
Често пъти обаче моите пациенти, практиката ми показва, че не могат да разграничат кое е белтъчини, мазнини и въглехидрати. Може би някой ще се засмее. Знаете, че всъщност в един хранителен продукт има всичко. Но ние го определяме като такъв, защото да кажем дадения макронутриент превалира. Например, да кажем за вегетарианците, белтъчините са ядките, но ядките са богати и на мазнини. Така че това е съотношението, но не цялата популация от населението е податлива на тази балансирана диета. И ако не сте от тази популация, тогава принципите на съотношение трябва да бъдат коренно различни. Благодаря ви. А както знаете, пък кетогенната или високомазнината, тя е обратно. Тя е, мазнините са до 80%. Нали? Тоест различни са съотношенията. Но принципа на според Световната здравна организация, балансираната диета е това, което преди малко ви казах като цифри. Благодаря, докторе. Следващ въпрос е, всички тези стъпки ефективни ли ще са при жени на над 45 години? Да, разбира се. Кой е казал? Напротив, аз не съм ограничила възрастова. Не съм ограничила възрастовите граници, да. Благодаря ви. Реално това са въпросите, които са зададени от нашите участници. Ако някой още иска да пита нещо, може да го направи сега или след това по мейл. Междувременно, доктор, искам да ви попитам един въпрос, защото мен ми се струва, че ще е много важен за нашите участници в вебинара, понеже виждам, че много голяма част от тях са дами. При дамите, в зависимост от цикъла, теглото варира. И много зависи кога ще се мерят и понякога е, може би, малко стряскащо това, което виждат на кантара. А дали може да ни разкажете малко повече какво означава това и защо виждаме такива числа? Да, винаги измерването на теглото трябва да става в строго определено време, след строго определени процедури, както се казва. Най-добре е измерването да става сутрин на гладно след туалет. Това е изключително важно, защото се смята, че тогава всъщност резултата е най-обективен, е най-реален. И достатъчно да сте се раздвижили, особено за хора, които пък имат кантар, който мери процентното съдържание на мазнини, примерно с импеданса и така нататък. Защото ако вие правите отчитането и измерването в края на деня, естествено, че през деня вие сте се хранили, още не сте разградили, поне с 1 кг ще бъдете по-тежък. Добре. Много ви благодаря, докторе. Това са въпросите, които имахме за момента. Една дама е написала телефон за връзка с вас. Вие всички ще получите, по мейл ще ги изпратя. Да. Заедно с записа на презентацията. Сърдечно ви благодаря за тази среща и за информацията, която ни дадохте. Благодаря и аз за поканата. Полезна. Надявам се и на нашите участници да е полезна. И както казах вече, неведнъж ние отново ще се видим с вас, като следващите теми ще бъдат съответно за гените и за движението, т.е. и за спортния, за професионални атлети, но и за нормални, т.е. нормални, всички сме нормални хора, но и за непрофесионални спортисти, които просто искат да се движат за повече здраве. И последващата тема ще бъде всъщност за фертилитет и гени, т.е. как може ние, знаеки гените си, да си променим храното така, че да подобрим нашия фертилитет. Така че, ако за вас представлява интерес тези теми, запишете се за нашите вебинари. Ако не знаете откъде, пишете ми на мен, аз ще ви изпратя линк. Пожелавам ви на всички прекрасен следобед. Много хубава почивка и много успешна втора седмица от годината. Благодаря ви. Благодаря, докторе. Благодаря, всичко добро на всички. Една прекрасна работна седмица. Пожелавам и бъдете здрави. И по-добра година за всички ни. Разкошен ден и до нови срещи. Мерси.